поканата. Оплаквания има много, желания за нови реализации имаме големи. Но и през изминалите години, изминалия програмен период, община Куклен и колегите от администрация не са стояли с кръстни ръце, като през този период са реализирани над 20 проекта, към някои от които самостоятелно, други в партньорства. Основната част от проектите са в социалната сфера насочени, интегрираните социално-здравни услуги, които, впрочем, все повече и повече започват да се търсят от самите потребители и от гражданите, които имат нужди, защото предоставят една необходима услуга за грижа на уязвими и групи, както и възрастни хора. Топли обяд, разбира се, е една от програмите, която постепенно с много трудности в началото започнахме да реализираме, а сега почти не можем да задоволим търсенето, така да се каже, което, разбира се, е резултат от това, че все повече хора успяха да оценят нейните достоинства. Радвам се, че Министерството и управляващият орган са погледнали на проблема с финансирането на програмата и са взети някакви мерки в тази посока. По отношение на инфраструктурни проекти, ние основно като профил на малка община имаме възможност да кандидатстваме предимно по програмата за развитие на селските райони, където през изминалия период сме реализирали, спечелили, в момента реализираме, проекти, свързани с малка по мащаб инфраструктура, както се води мярката, и ремонт на образователна инфраструктура. Последният прием също кандидатствахме с два по-големи проекти за инфраструктура и тук може би е време да обърнем малко внимание на някои от предизвикателства, които срещаме специално ние като по-малки общини с население от порядъка на 6 до 7 хиляди жители. Това, например, е критерият за брой жители. Надявам се през следващия програмен период и следващите приеми тези въпроси да бъдат изчистени. Коментират се тези теми, вярвам, където е необходимо. И да успеем да насочим и нашият фокус към малките населени места, където през следващите години на нашия мандат ще бъде фокусирано вниманието и ще търсим финансиране по европейски проекти. Водопроводи, улична инфраструктура, това са големите болки на тези малки населени места, както и, разбира се, развитие на туристическата дейност, защото нашата територия е една от така най-хубавите и запазени, смея да твърда все още, природни паркове на територията на област Пловдив и на страната, лесопарк Родопи. Интегрираните териториални инвестиции ги очакваме с нетърпение. Там сме в партньорство с Тракия икономическа зона, колегата от община Марица спомена, както и с Асеновград. Асеновград, мисля, че е един от големите успехи, които съвместно успяхме да постигнем през изминалите години. Това е учредяването на местната инициативна група Куклен Асеновград, която пък даде една страхотна възможност за малките и средни предприятия на нашите територии, както и на земеделските производители, да се възползват от така една по-бърза писта за финансиране по линия на европейските структурни фондове за подпомагане на тяхната дейност, както и за реализиране на някои по-малки общински проекти. Надявам се в бъдеще и процедурите по оценяване, одобряване на проектите, които подаваме, да се придвижват една идея малко по-бързо, защото това са някои от проблемите, които срещаме. Само давам пример за проекти, които бяха подадени през 2019. Получихме одобрение и стартирахме реализирането им едва тази година. Междувременно се случи COVID, войни, инфлации и разбирате колко това затрудни процеса, но все пак мисля, че ще ги реализираме успешно.